2022 година започна нестандартно за Ботев. Канарчетите заминаха на подготовка на екзотично място – в Дубай. По време на престола си там футболистите на Зрудин Валентич изиграха две контроли. Загуба от полския Легия Варшава с 0-2 и престижно равенство 2-2 с руския шампион Зенит. Валентич подсили тима си с три нови попълнения. Звездата на Пирин Мохамед Брахими, опитният Роберто Пунчец и добре познатият Лъчезар Балтанов. Дойдох си вкъщи на място, където съм се чувствал прекрасно и винаги съм се чувствал добре. Радвам се, щастлив съм и от тук насетне работа и дай Боже победи с екипа на Ботев. След 194 мача, купа и суперкупа, европейски победи и капитанска талента на клуба. На пръв поглед, Лъчезар Балтанов няма за какво още да мечтае в Ботев Пловдив. Истината е, че в момента всички канарчета мислят за едно и също – колежа. Въпреки, че Балтанов е част от пловдивчани 6 години, до сега той няма нито един матч пред жълто-черната публика на стадион Христо Ботев. Надявам се да се случи, дай Боже, вече толкова време, нали, да се чака да се построи стадиона и феновете ми лезе за това нещо. Не съм, нали, запознат в детайли с ситуацията каква е, но се надявам, колкото се може по-скоро, всеки един фен, всеки един футболист, който е сега с облеканата, да изпита тръпката и емоцията от това да играе пред пълен стадион на Христо Ботев. Всяка връзка, която започва от начало, трябва да е сигурна, че причината за раздялата е минало. Феновете на Ботев Пловдив могат да са спокойни. Между Балтанов и ръководството всичко е наред. Не съм злопаметен, наистина не ми беше приятно това, което се случи, но приех нещата, аз имам достоинство, след като тогава така случиха нещата, приех, колкото и не ми беше, пак казвам, мъчно. Радвам се, че сега така се подрежда нещата, че се връщам тук, да помагам с каквото мога на отбора. Виждам така една прекрасна атмосфера, организация, колектив, надявам се това да допринесе за успехите на отбора. Треньорът е създал наистина, така и още ръководството, нали, в лицето на господин Зингаревич, една така добра основа за работа. Всеки знае какво трябва да изпълнява в дадения момент. Футболистите така стриктно виждам това, което се случва, откакто съм дошъл вече месец и малко. Наистина всеки се старае да дава максимум от себе си и наистина треньорът държи постоянно да има усмивки. Всеки е естествено да работи на 200%, но въпреки това държи всеки да има позитивно настроение. След 6 години и стотици невероятни спомени за Лъчезар Балтанов е лекота да нарече Ботев Пловдив своето семейство. Оказва се, че за полузащитника това е било така още през 2014 година. Как го усетих? Усети го със сърцето си. След първите изиграни мачове тук пред публиката, колкото и нали да не събира толкова много народ, все пак усещането винаги като има хора тук е невероятно и усетих веднага подкрепата и, нали, обичата и няма как да не се почувстваш добре. И след това вече като дойдох успехите, стана още по-приятно и може би от този момент насетне вече се чувствам като от масло. И как да не се чувства човек вкъщи на място, на което е изпитал невероятни емоции? За отбор, чието цветове е брано на терена над 15 000 минути. Понякога в Пловдив срещу български съперници, понякога край морето срещу европейски отбори. Бяха невероятни моменти. Дай Боже да усетим и пак емоцията от това да спечели купа. Дай Боже да се влезе в тройката и да се изпитат тези невероятни вечери. Миналото не е реалност. Той е преди всичко сън. Съня на Лъчезар Балтанов и Ботев Пловдив беше съвършен. Въпросът е какво може да е бъдещето. Виждаме и потенциал, който Ботев може да влезе в тройката, дай Боже да се случи и да играе в Европа. С Ботев пък се разделиха двама футболисти – Мите Цикърски и Маркиньос. А началото на сезона беше обещаващо, поне от към резултат. Тонев. Добро подаване към Баруан. Той сам срещу вратаря. Ще има ли удар тук? Да! Ботев повежда в резултат. Антуан Баруан само 2 минути след като се появи в игра, открива резултата с третия си гол с фанелката на Ботев. Шанс обаче за Ботев. Ще приключи ли всичко тук? Неточен удар. Ще има ли автогол? Да, топката влиза във вратата на Арда за втори път с основно любезното съдействие на Антуан Баруан.
Малко след успеха срещу Арда дойде и новината за новопривлечен нападател в лицето на Джак Лейн. А на хоризонта се задаваше ново издание на битката за Тракия. Сега обаче сериозно разминаване. 1-0 за Берое. 1-0. Джонатан открива резултата. Сега добри действия, обаче отлича възможност за Поте. Предара бе, изравнява резултата. След срещата с Берое, всички, които обичат жълто-черния тим, насочиха фокуса си върху предстоящата война за града. Поредното издание на едно от най-яростните съперничества не само в България, а дори и в цяла Европа. Отново е време за дербито на Пловдив. Отново е време за Ботев срещу Локомотив. Отново е време един град, чиято история се простира 6 хилядолетия назад, да се раздели на две. Жълто-черни срещу черно-бели. От гледната точка на Ботев неочакван герой реализира първото си попадение за тима в може би най-сладкия момент срещу най-жадувания опонент. Радвам се, че успях да отбележа, но за съжаление специално в този мач не успяха да вземе трети точки. Мисля, че стана качествено дерби, атмосферата беше окей, имаше много хора на стадиона, мисля, че стана един хубав мач. Ако се върнем назад към състава на канарчетата от първото дерби за сезона в края на месец септември, от тогавашната 11-торка само Виктор Генев и Тодор Неделев познаваха вкуса на това съперничество. Дали сега по-голямата част от тези, които носят жълто-черната фланелка, са осъзнали стойността му? Мисля, че всички в отбора знаят какво значи дербито срещу Локомотив. Момчетата са запознати, повечето от тях вече играха матч срещу тях, така че мисля, че са напълно запознати с ситуацията около дербито. В предходното издание на дербито Ботев влезе като лидер във временното класиране за пръв път в историята на това съперничество. По-настоящем канарчетата заемат третата позиция и стартираха 2022 с 4 точки в 2 гостувания. Мисля, че като начало е добро. По-хубо щеше да бъде, ако бяхме успели да вземем 6 точки от двата мача, но все пак играхме срещу два много качествени, много силни отбора. Така че мисля, че 4 точки са добро начало пред това кръга. Нашите фенове са нашия 12-ти играч. Подкрепата там винаги била на доста високо ниво. Но не само на домакинските мачове. Просто пример е последното гостуване в Стара Загора. Феновете бяха невероятни, целият сектор беше пълен, така че това е голяма помощ за нас. На хоризонта се задава шампионатен двубой номер 114 от яростното съперничество между Ботев и Локомотив. А до този момент властва равенството в този исторически значим сблъсък не само за града, но и за българския футбол. И двата тима са триумфирали по 40 пъти, а 33 мача са завършили наравно. Като черно-белите имат леко предимство при отбелязаните попадения. 137 на 133 в тяхна полза. И така, на 5 март Пловдив беше разделен на две, а въпросът беше кой ще спечели правото да се нарече господар на града. Вече в наказателното поле, а в този момент това е дуспа в полза на Локомотив.
Смърфовете изглежда издебнаха, Ботев неподготвени. Доста отсъдена в полза на гостите. Надеждите на Ботев се крепят на плещите на Аргилашки в този миг. Сигнал е даден. Димитър Илиев стреля, Георги Аргилашки се намесва и успява да спаси. Няма кой да спре Виктор Генев. Е, на този човек през този сезон просто му е писано да поразява вратата на смърфовете. Виктор Генев бележи, а Ботев Пловдив излиза напред 15 минути преди края. Перфектен пас сега на Неделев. Джак Лейн. Той успя да избяга от засадата. Джак Лейн в наказателното поле. 2-0 за Ботев Пловдив. А дали някъде тук, някъде в този момент, Ботев окончателно не подпечатва трите точки тази вечер. Димитър Илиев. Удар на Димитър Илиев. Изведнъж Локомотив е обратно в този спорт. Ето го финалният съдийски сигнал. Ботев Пловдив, дами и господа, взима дербито на Пловдив. Ботев Пловдив поне за известно време ще е властелина на град Пловдив след победа на градския съперник Локомотив с 2-1. Ботев ликува, а канарчетата продължаваха да летят високо. Но времето за празненства не беше дълго, защото следващия матч наближаваше. Двубоят с ЦСКА 1948 прати канарчетата на другия полюс на настроението. Равенство 2-2 в навечери на 110-та година от основаването на клуба. Но жълто-черните бързо забравиха за загубените точки, защото беше време за нова порция позитивни емоции. Сега шанс за Ботев! И ето, че домакините удрят първи в тази среща. Само Супраен открива резултата. Толкова пробва подаване, което не мина. След това не до там добро разбирателство! И Тодор Неделев се разписва. 2-0 за Ботев Пловдив. Еуфорията от успеха на ЦСКА беше позабравена заради тежкото поражение при визитата на Хюве Фарма Арена с 0-3. Болезнен резултат за привържениците на канарчета, но грешката беше поправена срещу столичния Локомотив. Успех с 2-0 в последния двубой от редовния сезон. Ботев попадна в първата шестица и битката за европейските клубни турнири се очертаваше да бъде безмилостна. Само една точка аванс пред четвъртия Левски. Ботев постигна многоценен успех на старта на плейофната фаза на първенството над Черно море с 1-0 с попадението на Мохамед Брахими и отпътува към София за визитата си на Левски в приповдигнато настроение. Съботния следобед два от най-обичаните отбора в България си дават среща за внушителния 173-ти път. Левски срещу Ботев Пловдив в една от истинските класики на българския футбол. И на терена... И на трибуните. А както много пъти в последните години и в настоящия момент, привържениците и на двата отбора са сред акцентите. Дори когато засягаме управлението или спасението на Левски или на Ботев. И последните три сезона жълто-черните са с положителен баланс срещу Левски. Отбора на Ботев Пловдив е доста сериозен отбор. Ние ще подходим максимално сериозно към този матч, както го правихме в предишните матчове. Така че... Ще се постараем в събота да зарадваме нашите привърженици, които мислят, че
отново ще напълна стадиона с една победа. Тази възходяща линия трябва да бъде продължена с участие в Лигата на конференциите през юли. Като целта може да бъде достигната по два различни маршрута. Ако не успеем да спечелим финала, ще трябва всеки един от следващите мачове да се поздравим или да гледаме всеки един мач да победим. Още първият от тези 4 мача обещава да е много, много любопитен. Затова не пропускайте класиката Левски Ботев Пловдив. Но реалността на стадион Виваком Арена Георги Аспарухов беше съвсем различна. Центриране на Кръстев, доста слабо изпълнение, но пък топката стига до Георги Миланов, който уцели в ръката от няколко метра футболист в жълто и черно. Струва ми се, че наистина ситуацията е абсолютно ясно и точно 50 на 50. Левски получава правото да изпълнява Туспа още в 10-та минута на срещата. Филип Кръстев ще се нагърби с изпълнението. Аргилашки срещу него, безкомпромисно изпълнение на Кръстев в долния десен ъгъл и Левски побежда. Шанс за Сумберг сега да стреля. Много мощен удар на Сонко Сумберг и извънземния удар на гамбийския национал завършва в мрежата на Георги Аргилашки. След поражението от Левски, Ботев записа нова загуба. 1-2 от Лудогорец и топ 3 постепенно започваше да се отдалечава. Но равенството 0-0 с ЦСКА се оказа изключително ценно. След равенството 0-0 на стадион Българска армия, Ботев Пловдив си гарантира минимум четвъртата позиция. След като Левски спечели купата, това означава, че жълточерните ще участват в баража, който ще определи последния евроучастник от FBET Лига. Знам, че всеки мисли за предстоящия плейоф. Вълненията са дали ще се класираме за Европа, но аз искам Ботев да направи следващата стъпка. Това е от около година и няколко месеца. Ако искаме да играем в Европа, трябва да се справяме по-добре. Равенството с ЦСКА от една страна гарантира участие в баража на канарчетата, но от друга остави жълточерните на 2 точки от Левски. Ботев има по-лоши показатели от сините в директните двубой, което означава, че за да завоюва бронзовите отличия, първо, трябва да победи Славия в последния кръг и второ, да се надява, че носителят на купата на България Левски ще загуби своята креп. Известни притеснения, защото веднъж вече са губили подобен бараж, макар и от другата страна. През сезон 2019-2020 Ботев завърши на 7-та позиция в класирането.
което даде възможност на канарчетата да гостуват на третия Славия. Но емоциите не бяха приятни за пловдивския тим. Загуба с 1-2 и пропусната възможност Ботев да играе в европейските клубни турнири. Едно е сигурно, на 27 май Ботев ще се надява историята да продължи и високостоящия тим неизменно да печели баража за класиране в европейските клубни турнири. Последния кръг сценарият беше благосклонен към канарчетата. Загубата на Левски от Лудогорец и успехът 2-1 над Славия донесоха така чаканите медали. След 27 години канарчетата отново бяха медалисти, но футболистите на Валентич имаха още работа за вършене. Битката за Тракия, която щеше да бъде с още по-висок залог. Последната европейска квота. Много центриране от Неделев. Месо Бенюсеф. Френ. Удар на Вракени и Ботев Пловдив побежда. Канарчетата правят първата много важна стъпка към Лигата на конференциите. Той си силен ляв крак. Паса е за... Ето стига до Бакурате. Бакурате стреля! 2-0 за Ботев Пловдив. 48-та минута, жълто-черните са изключително близо до участие в Лигата на конференциите благодарение на попадението на Пакунате. И само след малко в командата ще чуем па-па-па от феновете на канарчетата. Давиде Мариани ще се опита да осложни с попадение. Давиде Мариани 1-2. Берое се връща в двобоя няколко минути след като Ботев Пловдив вкара за 2-0. Жълто-черните са на секунди от четвърто с участието на шестата през този век. Отбор, който почти никой в Европа не е побеждавал лесно, макар да има историческите изключения тази зависимост. Отбор, който ще изиграе своя 75-ти и 76-ти матч в европейските клубни турнири само след няколко седмици. Отбор, който Азотин Валентич пое отвъд 10-то място в ФБ Лига, изкара до бронзовите медали и до място в Европа. Успехът за Ботев означаваше, че целта е изпълнена, а канарчетата отново са част от европейските ни представители. Бронзови медали донесли нови надежди за жълто-черните привърженици, че през следващия сезон може да се направи нова крачка в развитието и да бъдат атакувани първите две места. Канарчетата завършиха предходната кампания на високо, а очакванията за настоящата бяха постиженията да бъдат сходни. Ботев щеше да се бори на два фронта в началото на сезона, а определено участието в Лигата на конференциите носеше позитивни емоции за привържениците на тима. Голямата липса щеше да бъде капитана Тодор Неделев, който се подложи на операция на черепа след катастрофа в Грузия по време на ангажименти с националния отбор и щеше да се възстановява до зимната пауза. Началото на новия сезон ще е трудно. Имаме няколко групи от футболисти с различен физически статус. Първата е от играчи, които изиграха целия плейоф срещу Берое. Втората са хората, които се появиха от резервната скамейка. И последната е от млади момчета, които играеха в дублиращия ни тим или идват от юношеските формации. В предсезонната подготовка е много трудно да намерим правилния баланс между всички тях. Само че ние имаме страхотен щаб. Разполагаме с трима много добри кондиционни треньори и те вършат великолепна работа. Още преди края на миналия сезон казахте, че имате нужда от четирима или петима нови футболисти. Как се развива работата ви на трансферния пазар? До момента подписахме само с двама души. Хубавото е, че те покриват оптимално нужния ни профил. Всеки човек, който доведем, трябва да пасва на стила ни. Яспер и Рой са точно тези играчи, които могат да ни направят по-добър отбор и да ни приближат до нужния за нас игрови стил. Все още чакаме централен нападател, но сме близо до финализирането на важна сделка.
следващите часове всичко трябва да бъде официализирано. Освен това търсим и още един допълнителен полузащитник. Трябва ни още динамика и разнообразие на позиция номер 6. Това ще подобри организацията ни. Радостни сме да чуем добри новини за състоянието на Тодор Неделев. Как ще се отрази и неговото отсъствие на терена, защото знаем колко важни са първите мачове от сезона в първенството и Европа. Тошко си е Тошко. Никой не е толкова важен за нас, колкото той. Неделев има феноменални качества. И точно това ще ни липсва в момента. Когато той е на терена, всички са по-уверени. Но това е животът. Важното е, че той е здрав и всеки ден се чувства все по-добре. Не го притискам да се завърне на терена. Ще се случи, когато е готов. Основното е неговото здраве. Знаем колко силен е Ботев Пловдив вкъщи. Първи матч през сезона е домакинство на Хебър. Колко важно е да започнете тук? Изключително позитивно е за нас, че започваме от дома. Миналият сезон бяхме много силни в домакинствата си. Направихме добър анализ на Хебър от миналия сезон. Проблемът е, че сега те са напълно различен състав и имат и нов треньор. Разгледахме абсолютно цялата му кариера в миналото. Водил е много различни клубове преди да дойде в Пазарджик. Имаме ясна представа за него. Да, това ще е първи матч и за нас, а това винаги го прави по-труден. Началният час е 18:30, а по това време е изключително горещо. Ние искаме да играем на висока скорост и за нас тези условия не са оптималните. За състав като Хебър ще е много по-лесно, защото те ще се защитават през повечето време и ще са с 10 души зад топката. В крайна сметка, ако някой ме беше попитал дали искам в първи кръг да играем домакинство срещу Новак, бих отговорил положително, но всичко зависи от нас. И финално, миналия сезон взехте бронзовите медали в първенството и си осигурихте място в Европа. Каква е основната ви задача за тази кампания? За мен като треньор е сравнително лесно да докарам играчите до максималното им ниво. През миналия сезон третото място беше всичко, което можехме да постигнем. За да защитим тази позиция, основната задача ще е на играчите. Те трябва да са гладни за подобрение. Минималната ни цел ще бъде да влезем в топ 4 или да запазим позицията си в Европа. Другият аспект от работата ни е да следя развитието на останалите отбори. Локомотив Пловдив имаше труден минал сезон, но сега те ще се върнат по-добри. ЦСКА 1948 със сигурност ще са голяма заплаха. Черно море си е Черно море. Те играят страхотен футбол. Няма смисъл да коментираме голямата тройка в българския футбол. Славия винаги разполага с добър баланс между млади футболисти от академията и опитни играчи, най-вече в предни позиции. За нас ще бъде много трудно да влезем в първата шестица и да се борим за медали. Но това е нашата цел. Искаме да сме в топ 3. Официалните двобои стартираха далеч от очакваното, като Ботев допусна грешна стъпка още в дебютната си среща от началото на сезона и то у дома от Новака в елита Хебър. Чуквонади най-добре позициониран, след това от изчистената топка се възползва Цветелин Тонев, а в 77-та минута Хебър повежда. Последва и още едно поражение, този път в Северозапада. Ще продължи обаче Жан-Пьер да Силва в наказателното поле. Удари 1-0 за Ботев Враца, Бран Перея. По подобие на матча с Берое, първата част изглежда много силна за Ботев Враца и втори гол. Отново Бран Перея. Добро подаване на Токо към Секулич. Добър контрол от страна на Харватина. Той е много близо до първия си гол и го прави. Подаване отново към Секулич. Баруан не се разбраха в първия момент. Търси се отново подаване към Секулич. Може ли да завърши? Много красиво! Феноменален Секулич в първите му минути в F-Bet Лига. Отлично подаване. Марино! 3-2! Готови сме за края на този двубой. Георги Давидов дава последния съдийски сигнал. Победа с 3-2 в един инфарктен двубой между Ботев Враца и Ботев Пловдив. Успеха и завръчани. Може би силите на канарчетата бяха концентрирани върху очакваното от 5 години завръщане на европейската сцена за жълточерните. Топ е факт, а първият им опонент във втория квалификационен кръг на Лигата на конференциите бе най-титулувания клуб в Кипър. Апоел Никозия, което подсказваше за тежко препятствие пред Ботев.
Първата среща се изигра в България, за съжаление на феновете на канарчетата, не в Пловдив, а в София на националния стадион Васил Левски. Джеймс Ето, отлично овладяване от Джеймс Ето, след това изстрел, който е блокиран. Маглица падна на земята, действието продължават. Изстрел от дистанция, страхотна намеса на Хидаят Ханкич. Токо опитва да създаде проблеми на Парис Поликарпо и това се случва. Мохамед Брахими. Успява Мохамед Брахими да преодолее Белец, не обаче и да задържи топката в пределите на терена. Брахими с глава към Емануел Токо. Той успява да спечели по-добра позиция. Токо срещу Белец, изстрел на Емануел Токо. Фалсово изпълнение. Ханкич, струме се, че не успя да докосне топката. Прозвучава и последния седийски сигнал на Балаш Берке. Първата среща между Ботев Пловдив и АПЛ от втория предварителен кръг на Лигата на конференциите завършва при резултат 0-0. Въпреки европейските си ангажименти, Ботев не отложи мачовете от началните кръгове в родния елит, а резултатите продължаваха да не бъдат по вкуса на канарчетата. Загуба номер 3 дойде от дома от Арда. Сега хубаво подаване към Иван Тилев. Той сам срещу Аргилашки. Иван Тилев се прибра топката покрай Джеймс Ето, след което стреля в точно изпълнение от Иван Тилев. Иван Тилев, който реализира попадението сега, праща топката към наказателното поле. Това може да е опасно и става опасно за Ботев, след като Ласанан Дияе в 54-та минута реализира второ попадение. Няколко дни по-късно, в края на юли, беше време и за реванша срещу АПОЕЛ. Този път в столицата на Кипър Никозия. Резултата от първата среща подсказваше, че Ботев все пак има своите шансове. Теодорова атакува от ляво, влезе към центъра на игрището. Теодоров, за да комбинира с Исам Шебак. Той ще пробва изстрел с левия крак. Получи му се, след това имаше рикошет. А в първата минута от добавените две АПОЕЛ открива резултата с голяма доза шанс. Йорго Сафрем изпълнява по земя, топката преминава покрай Хидаят Ханкич и в добавеното време на двубоя АПОЕЛ се разписва, за да има вече аванс от 2 гола срещу Ботев Пловдив. Тук пък прозвучава и последният му съдийски сигнал. За съжаление, Ботев Пловдив губи с 0-2. Двубой реванш от втория предварителен кръг в турнира Лигата на конференциите. Отпадането от европейските клубни турнири още от първия съперник, гарнирано с 3 загуби в 3 мача в шампионата, означаваше, че Азрудин Валентич вече не е треньор на Ботев Пловдив. Той все пак оставаше в клуба като съветник по спортните въпроси на собственика Антон Зингаревич. В предстоящия матч с Локомотив София тима бе воден от наставника на дубала на жълточерните Артур Ованесян, но позитивен резултат отново липсваше. За Франса, той за Дима Бакалов, все пак топката отива в Орачев. Този път асистенцията на Мики Орачев се превръща в попадение. Димитър Митков отбелязва за Локомотив София в 50-та минута. Феноменално стартира Селсо Рапосо и получава топката. Илия Димитров очаква евентуално подаване. Точно към него е насочено то. 2-0 за Локомотив София. Начало на канарчетата бе назначен хърватина Желко Копич, който бе водил двата гранда в родината си – Хайдук Сплит и Динамо Загреб. За мен е чест да съм треньор на клуб с толкова голяма история. Искам да благодаря на господин Зингаревич. След разговорите с него разбрах, че Ботев е точният избор за мен. От днес ще дадем 100% от енергията си и това, което знам, за да може Ботев да успее. Знам, че към настоящия момент ситуацията не е много добра, но ще се постараем да излезем от нея с добри резултати. Естествено, това трябва да стане с помощта на нашите верни привърженици. Новата надежда на феновете на Ботев се казва Желко Копич. Роденият през 1977 година в Осия, Хърватия, наставник пристига със солидна визитка, като най-сериозно впечатление правят резултатите му начело на Динамо Загреб, който през миналата кампания в Лига Европа преодолява груповата фаза и записва някои впечатляващи победи, като тази срещу Уест Хем в Англия.
Дебютът на новия наставник трябваше да бъде срещу ЦСКА, но заради отлагането на срещата и европейските ангажименти на червените, хърватинът ще получи повече време за подготовка на тима. 13 август и дерби на Тракия. Отлична възможност за хърватския специалист да започне живота си начело на Ботев по възможно най-добрия начин. Очакванията в клуб като Ботев са винаги високи. Наясно съм, че трябва да работим здраво. Не става дума само за точките, а за това, че трябва да покажем добра игра. Ще бъдем готови напълно за моя първи тест в шампионата. Херман. Много добро отиграване последователно на Херман. Удар с левия крак. Критична ситуация. След това 1-0 за Ботев. Серкан. Тунгара. Може да стреля от тази позиция. Тунгара прави го. Страхотен гол. 1-1. Първият двубой на Желко Копич пред публиката на Канарчетата бе домакинство на Черно море, а емоциите за Ботев отново бяха негативни. Първата победа отново убягна. Интересно сега решение на Рой Херман да играе сам. Подава в наказателно поле. Ще има ли удар? Да! Гол 1-0. Антуан Баруан. Попов. Виктор Попов отжава, влиза в наказателно от плей, спира се добре, възможно за Черно море, 1-1. Подаване в наказателно от плей към Виктор Генев, сега обаче възможно за Ботев, 2-1. Евгений Сердюк сега много тежък удар от пряк свободен удар. Топката е във вратата след добавка. Брахими, той залага топката на левия си крак и центрира. Там Мартин Дичев с не особено точно изчистване. Удар 3-2 за Ботев. Подаване към Стефан Велев. Добре овладява футболиста на Черно море. Хубаво центриране в наказателното поле. Удар и гол. Матиас Куриор бележи и отново Ботев Пловдив допуска изравнителен гол. Евгений Сердюк на крилото. Центриране в наказателното поле. Рикошет и топката в мрежата. Черно море побежда. Само за 2 минути моряците отбелязаха 2 попадения. Какъв шок за Ботев! Домакинството на завърналия се в елита Септември донесе позитивни емоции, а от седмия опит Ботев най-после стигна и до първия успех. Павел Висмолну получава топката, търси подаване към Брахими. 1-0 за Ботев! Удивителен гол за Ботев Пловдив. Пас към Антуан Баруан. Лошо първо докосване, но след това завършва за 2-0. Виктор Генев има засада. Но и това ще бъде разгледано. Попадение и Ботев Пловдив води с 3-0. Симеон Александров завършва сам и попадение за Септември. Беше ред на най-вълнуващия двубой. Дербито на Пловдив. Този път Ботев гостуваше на Локомотив, а фокуса падаше върху хората, от които се очакваха головете. Един срещу друг за 114-ти път в българския футболен елит. Локомотив срещу Ботев в дербито на Пловдив. Статистиката между двата съперника от града под тепетата продължава да е изключително сходна в исторически план. Преди това издание на противопоставянето между черно-бели и жълто-черни, смърфовете имат 40 успеха, канарчетата 41, а равенствата са 33. Голвата разлика е с леко предимство за Локомотив, 138 срещу 135 попадения. А хората, от които се очакват головете, съвсем естествено са двамата централни нападатели. А и двамата вече познават вкуса на това съперничество. Миналия сезон играхме в Коматево, където за съжаление така загубихме и според мен малко ни отбягна късмета. И сега се радвам, че ще имаме възможност да... Ще имам аз лично възможност да игра пред страхотната публика на Локомотив, на Лалута. И се надявам да ги зарадваме с добър резултат и с добро представяне. За мен, като нападател, няма отбори, които да се концентрирам повече или по-малко. Всеки един съперник е тежък и всеки един матч е важен, така че не мога да се омаловажават или да се слага някаква тежест на определени матчове. Трябва да си пълноценен и да играеш винаги на 100%, независимо срещу кой. For me, this game is like every game.
За мен този матч е като всеки друг. Чувството е същото, когато играя и срещу Славия, и срещу ЦСКА 1948. Но знам, че за феновете, за пловдивчаните в отбора, това е специален матч. Те дават енергията на останалите играчи в тима. Защото когато бях във Франция, не знаех за това дерби. Но сега знам. И знам, че това дерби означава много за Ботев. Отиваме за победата срещу Локомотив. Естествено, подготовката за такъв тип мачове носи своите особености. Това дерби много хора го свързват с мача на сезона за феновете, но аз пак казвам, надявам се да постигнем добра игра и добър резултат. И не само срещу Ботев, а като цяло през сезона, защото най-важното е Локомотива в края на сезона да бъде в добра позиция с добри резултати. Може би има малка разлика в подготовката през тази седмица. Но ако променим прекалено много за този матч, това ще ни се отрази. Трябва да пробваме да сме фокусирани, да тренираме добре и в събота да дадем всичко срещу Локомотив. Както нерядко се случва в последните сезони, градските съперници влизат в дербито на Пловдив в различна форма. Локомотив стартира кампанията си по-успешно, докато Ботев трябваше да изчака до 8-я кръг, за да запише първа шампионатна победа. Минали се два няколко мача, още в началото на сезона, те първа ни предстоят мачове, те първа ще се развива шампионата, така че абсолютно е много рано да се правят оценки. И единствено, така може би най-рано на полусезона може да се каже дали, нали, какво ни е нашето представяне, как сме се развили до полусезона. This is football. Това е футболът. Понякога играеш добре и губиш. Понякога играеш лошо, но печелиш. В тези 8 мача може би заслужавахме да спечелим повече отведнъж. Но може би не правихме достатъчно, за да стигнем до успеха. Например, срещу Черно море. Този матч повлия на доста от момчетата в отбора. Те ни вкараха 2 гола в последните минути. Беше трудно, но продължихме да работим и излязохме срещу Септември, след като си бяхме казали, че няма значение как, но трябва да стигнем до трите точки. Все пак следващият матч е срещу Локомотив, а беше невъзможно да влезем в този двубой без победа. Контузии, наказания, момент на форма. Все фактори съпътстващи сезона на даден футболен отбор, но отпадат ли всички тези обстоятелства, когато дойде време за дерби? Да, отпадат, понеже нашата публика ще бъде нашия 12-ти играч в този матч. Няма значение кой играе в този матч. Младите играчи, по-опитните, чужденците. Това е различен матч. Всеки ще е на топ ниво. Без значение дали ще се изправя срещу млади защитници или по-опитни, за мен е едно и също. Това е матч срещу Локомотив. Еванел Токо сега не успява да преодолее Петър Витанов. Хитри действия от Витанов, след това пасе за Карагарен. Той в наказателно поле. Остро подаване на Бирсен Карагарен. Завършващия изстрел е на Бабакар Диона. В 49-та минута Локомотив излиза напред в резултата. Само Суприянов игра в наказателното поле. След това Генев опитва с пета. Вече и с лице към противниковата врата. Топката е за втори път пратена от Мохамед Брахими в вратата на Динко Хоркаш, но и това попадение няма да бъде зачетено. Виктор Генев центрира Секулич с глава. Брилянтно спасяване на Динко Хоркаш, който с това спасяване прави така, че Ботев да не стигне до изравнително попадение, а Локомотив Пловдив да спечели 115-то издание на дербито на града. Загубата в първото градско дерби за Желко Копич бе последвана от нов тежък тест. Този път у дома срещу летящия високо тим на ЦСКА 1948. Баруан малко по-рано не успя да реализира. Ще го направи ли сега кръвно изпълнение от Антуан Баруан? Джеймс Етос прави се с двама на гърба си. Минава и подаването му към Елвис Ману. Ману е сам срещу Даниел Наумов. Елвис Ману с подаване за Баруан. Изстрел на Баруан. 2-0 за Ботев. Минутата е 48-ма. Във визитата на Спартак Варна, канарчетата пропуснаха възможността да затвърдят доброто си представяне и да стигнат до два поредни успеха. Вместо това, Новаков Елита стигна до първа победа през сезона. Чудесна работа на Здравко Димитров, продължава да задържа шанса Спартак Варна 3-1 за Соколите.
край на матча Спартак Варна изстрада първата си победа. Променливите резултати на Ботев продължаваха, като жълто-черните редуваха победа и загуба, но в срещата с Славия бяха на позитивния полюс на емоциите. Топката на Славия. Джеймс е това обаче с много добри действия. Подаване към Барлан. Ботев повежда. Един двобой, който рядко разочароваше, се задаваше на хоризонта. Канарчетата се изправиха срещу Левски. На стадион Георгия Спарухов, а един от хората, които са били и от страната на сините и на жълто-черните, е Лъчезар Балтанов. Много невероятно нещо да играеш пред феновете на Ботев. Усетих тяхната любов, тяхната подкрепа и за което им благодаря само и им се покланям. Постигнахме така и много хубави успехи, които не бяха постигани от доста време. Печелихме две купи, играхме евротурнири. Тази година също си играха евротурнири, изиграх доста мачове, както казахте. 200 мисля, че са и повече вече, над 200 мача. Отбелязал съм така и най-малко голове и наистина се чувствам уникално и се радвам, че пак съм част от клуба. Но както гласи популярната сентенция, без минало няма бъдеще. Затова и говорейки за своя футболен път, Балтанов се връща далеч назад във времето. Господин Стоил стана треньор на Левски, мисля, че беше 2004-та, тогава бях още блед юноша на 15 години, вземе в първи отбор и дълги години бях част от първи отбор на Левски. Естествено, време на време слезах да игра за юношеските формации. Помня, че тогава Мари много ми помогна за моето израстване на футбол, все пак ми е първият тренер в мъжкия футбол. Малко преди това ми беше треньор на националния отбор на моята възраст, научих много от него. И така, за мен много добър треньор и показва ми не само неща в футбол, показва ми неща и в живота, по какъв начин трябва да се държиш. И въпреки, че за периода, който Балтанов прекара на стадион Георгия Спарухов, може би халфът трябваше да има повече мачове, място за съжаление у него няма. Имал съм много хубави моменти, все пак бях в отбора, като играл в Шампионска лига, Лига Европа, постигнах успехи, да, не съм играл редовно. Помня, че естествено изиграх един мач на Станфорд Бридж, да играеш на такъв стадион е едно уникално чувство, но има неща, за които може да съжалявам, но минаха наистина много години от тогава и в момента гледам, нали, какво се случва с Ботев Пловдив и това отбора, за който мисля и който обичам. А в събота, макар и юноша на Левски, Балтанов ще стиска палци за своите съотборници от Ботев за победа на стадион Георгия Спарухов. През годините, виждате, тук наскоро постигнахме една победа, доста години не беше побеждавал Ботев. Надявам се от все сърце, така момчетата да излизат на 100% мобилизирани, да са концентрирани, да изпълняват задачите на треньора и мисля така, че имат възможностите и силите да измъкнат нещо от стадион Георгия Спарухов. Надявам се да се случи, наистина пожелавам все сърце успех и дай Боже да постигнат победа. Лъчезар Балтанов, както и огромна част от футбола на България, ще притеят дъх в съботната вечер, защото отново идва време за Левски срещу Ботев. В Пловдив нещата в атака за жълто-черните изглеждат обещаващо. Сега обещаващо изглежда тази атака от дясно 1 на 0 за Левски. Още един момент, който характеризира случващото се на игрището. Вече 64 минути много добре. Поредица от грешки и от двете страни. Николай Минков обаче изравнява резултата. Това избутване е повлияло на цунами при опита на бразилеца да играе с топката. Да видим. Пряк свободен удар за Левски. Това е решението на главния съдия. Последен съдийски сигнал на Станимир Тренчев. Голът на Илян Стефанов в 22-та минута остава единствения в тази толкова интригуваща среща от 13-я кръг в родния шампионат. Успех номер 4 от началото на кампанията бе срещу изпитващия затруднения Пирин, а това запазваше тенденцията от началото на сезона всички победи на Ботев да са при домакинства. От Димитър Тонев към Елвис Мано. Три хода в комбинация за Ботев, която завърша с трето попадение. Предстояше тежка седмица за канарчетата, в която те щяха да срещнат два от отборите в челото на класирането в рамките на 5 дни. Първо отложен матч с ЦСКА от петия кръг. И така, на зон се засилва, стреля топката във вратата. ЦСКА повежда в резултата. Последен съдийски сигнал на Ивайло Стоянов. ЦСКА оцелява на Коматево и червените ще отнесат трите точки обратно към столицата. След това и визита на Лудогорец в Разград. На
Първият съдийски сигнал на Иво Андрея вече е факт. Лудогорец срещу Ботев Пловдив, а първата възможност за попадение ще се открие пред гостите. Има ли сили тук тима на Желко Копич да открие резултата? Отговора е да. Удря десния крак на Мануел Шоу, с който опорният полузащитник на Лудогорец се опитва да подаде към свой съотборник. Именно следствие на контакта с Елвис Ману, Мануел Шоу не съумява да отправи точно подаване. Топката е отнета и се стига до попадение, което обаче вече е отменено. Петровски 1-0. Въпреки не до там добрите резултати до този момент от кампанията, позитивните новини за канарчетата бяха свързани с възстановяването на Тодор Неделев, като той бе започнал тренировки с съотборниците си. Едва в 16-тия кръг и в 8-то гостуване за сезона дойде и първата победа за Ботев далеч от дома, а тя без 2-1 срещу Хебър. Седмица по-късно имаше и нови поводи за радост. Част от малкото такива за жълточерните до този етап на сезона, а те дойдоха след разгрома над Ботев Враца в 17-тия кръг с 6-0. Антуан Баруан завършва гол номер 6 в 83-та минута. Отправяме поглед и към вратарското звено в Ботев и по-конкретно към човека, който се грижи за подготовката – Дилян Илиев. Родом от Добрич преминал през Добруджа преди да започне и солиден престой в Германия, откъдето стартира треньорската си кариера, където в даден момент има и собствена школа за вратари. По-настоящем част от щаба на Ботев Пловдив вече повече от година. Това е треньора на вратарите на канарчетата Дилян Илиев. На 19 години заминах за Германия и там съм играл предимно в аматьорски отбори, като имах и период 2004-2005 година в АОЕ, втора Бундеслига. Твърдо бях решил, че остана там в страната. Последствие тогавашната Оберлига и така нататък, и така нататък. И в един период след фактически 15 години съм бил в Германия с две малки прекъсвания. В един период през далечната вече 2013 година реших, че искам да се занимавам с треньорска професия. Започнах там първите обучения и да работя съответно в частни академии. После минах през клуба. Трябва да кажем, и в това няма нищо срамно, че аз съм преминал периода, в който съм могъл да направя някаква голяма крачка като кариера, и съм преценил нещата за себе си, че е редно да се ориентирам по-рано към това, което мога да извлека като най-позитивно от най-голямата страст в футбола, което съм искал да правя. А освен наученото до момента, Илиев продължава да обменя опит с колегите си от Германия. Ме създали контакти през годините, било то, след като аз съм бил в клуба, съм специализирал, сме се запознали на различни семинари или сме работили заедно, общуваме на всякакви теми, свързани с вратари, като започнем от юноши, да стигнем до професионален футбол на най-високо ниво. И в частност, както вече съм споделял, това са колегите в Лайпциг, колегите в Хофенхайм, в Леверкузен, в Кайзерслаутерн, в Хамбург. Нали, поддържаме много топли взаимоотношения. И вече към настоящото предизвикателство пред него. Представителният отбор на Ботев Пловдив. Аз имам тясна връзка с Пловдив като град като цяло, защото моя син живее тук в Пловдив и винаги е било допълнителна мотивация за мен. Чувствам се много щастлив в Ботев, особено проекта, в който аз съм влезнал тук и нещата, по начина по който те се развиха. Да, определено това не е най-лекия сезон, който караме, но ако смея да говоря за вратарите и развитието, съм изключително доволен за това, което свършихме като работа в последните година и половина точно, което аз съм тук, защото на няколко фронта работим, както в първия отбор, така и в школата, и се опитваме да изградим структура, която да даде бъдеще на тия момчета. Ролята на Илиев при жълточерните води и до работата с Георги Аргилашки и Хидаят Ханкич, ако е определящо за избора кой да застане под рамката. Че много фактори играят роля и все повече ще играят, защото тая позиция от много отдавна става все по-комплексна и по-комплексна. Освен това, ние имаме в хора на сезона промяна в тренерския щаб, имаме нов тренер, с който трябваше да се адаптираме, да се напаснем с неговите виждания и така нататък. Аз съм за ротациите, дори на вратарския пост, особено когато разполагаш с двама добри вратари, те първо искам да кажа, че са корал различни профили и се допълват. И ние като тренерски щаб заедно сядаме и преценяваме спрямо моментната форма, спрямо противника, срещу кой ще играем, дали стила на игра, дали статичните положения, присъствието в наказателното поле. Кои са ключовите качества за един вратар в модерния футбол? Тая позиция стана изключително комплексна и все по-комплексна ще става с развитието и еволюцията на футбола като цяло. Най-важното качество, мисля, че това са менталните качества.
като цяло психика, характер, смелост. Много е важно каква харизма, какъв характер носи със себе си присъствие на терена, как ментално ще бъде изграден да се справя с различни ситуации, позитивни, отрицателни, добра форма, лоша форма, медии, успех, неуспех. А на кои от навлезлите напоследък по-нестандартни и иновативни методи за тренировки се доверява Илиев? Да, използваме много и технологии, и таблети, визуално възприемане, и стробоскоп очила, които са с цел трениране на очите, и използвам различен тип реакционни способия. Но идеята е какво точно искаме да постигнем с вратарите. Аз залагам на разнообразие, но харесвам една много друга немска сентенция, преведена на български, звучи така. Иновацията, това е да представиш това, което си правил сега постанало по по-интересен начин. Това за мен е иновация. И може би наистина ние няма да измислим наново вратарската тренировка, независимо дали в социалните мрежи или в YouTube пространството има такива изключително атрактивни вратарски тренировки с по 25 пособия или с някакви топки, всякакъв вид, които хвърчат, и ние ги ползваме. Въпросът е, че в края на работния ден става просто едно и също. Ние трябва да пазим нашата врата или да защитаваме зоната или да спасяваме топки едно на едно и така. Въпросът е кой как иска да го пренесе или да го предаде на своите възпитаници и колко ефективно е това. За финал на шампионатните ангажименти канарчетата гостуваха на Арда в Кърджали, но загубиха и тази си визита след резултат 1-2. А календарната година за Ботев завърши с два двубоя от турнира за Купата на България. На 16-ти на финалите пловдивчани гостуваха на третодивизионния Черноморец Балчик, като не срещнаха особени трудности край морето и спечелиха с 3-0. Разочарованието обаче дойде в следващата фаза на турнира, като Ботев отстъпи с 1-2 в гостуването си на Славия и напусна над преварата. Няколко дни след последния официален двубой за годината стана ясно, че Желко Копич повече няма да бъде треньор на Ботев. След тежкото начало на сезона, канарчетата все пак щяха да зимуват на 10-то място в класирането с 19 точки, дошли след 6 победи, 1 равенство и 11 загуби.